Здравейте на всички! Аз съм Ева Марчева и ще засегна един въпрос, който е изключително актуален към настоящия момент и той е свързан с бюджета на България, това, което е заложено в него за 2026 година, план-сметката, която е според мен изчислена на куха база, неадекватно поставени, нереалистично поставени приходи и разходи, които българската икономика няма как да произведе, за да може да заплати заложените заеми, които следват на база на това. Това е част 2. Последвайте ме за актуални икономически съвети и бизнес новини, които ще бъдат актуални и всяка седмица, 2 пъти в седмично, може би ще бъде в понеделник и четвъртък, с едно обобщаващо видео, което ще бъде на 2 седмици. Очаквайте от мен много икономически анализи, новини, обучения, които ще стартирам. Ще ви покажа как и какво имам в предвид, но това допълнително. Ще разгледаме сега бюджета на България, който е внесен в Министерския съвет за 2026 година. Има много предложения, има много идеи, които са въведени. Социалните плащания, които са предложени, да, браво, благодаря за тях. Крайно време беше, но те са разчетени на нереалистично увеличение на приходите, което според мен няма да се случи. И евентуално това би довело до една спирала от дългове, в които България ще влезе и при увеличение от 15% на минималната работна заплата, която води след себе си и други увеличения на всички ставки и въобще на заплащането, означава, че в България трябва да се генерират суми, които са нереалистични. Ако разгледаме начинът, по който собствениците на бизнес трябва да отчитат приходите си, особено по отношение на ДДС. До сега го изчисляваха на 12 месеца и то във вид на изчисляваха се 12 месеца през последните 12 месеца. Сега буквално ако преминеш прага, подаваш съответната декларация за регистрация по ДДС до 14 число и започва съответните вече по друг начин декларирания на приходи, отчитане и така нататък. Продажбите се начисляваха след регистрацията по ДДС. Говорим при равни други условия, при коректно изчисляване и така нататък. Няма някои данъчни счетоводни практики, които са недобронамерени, да ги наречем. Тях няма да ги коментираме. Те са повод на друго видео. Сега с новите заложени промени това трябва да се прави буквално всеки ден. И при един евентуален при достигане на оборота по ДДС трябва да се подаде в 7-дневен срок от момента на преминаване на прага. Датата на регистрация и дължимостта на данъка се обвързва с датата надвишаваща оборота. Да, но ти не си ползвал разходни фактури облагаеми, не си начислявал ДДС-то, не си го добавил над цената, което е проблем. Това създава риск за масови глоби за малкия и микробизнеса. Най-вече микробизнеса, заради късна регистрация по ДДС. Значи изключвам тук в момента хранителните магазини, защото те дори да са в голяма част от семейните хранителни магазини, те се водят в микробизнеса, средата. Но те са регистрирани по ДДС най-малко, защото продават цигари. Тях това почти не ги касае, но всички останали дейности и касае пряко. Новите правила за регистрация по ДДС са около 20 страница А4 формат, а уж са създадени за малкия бизнес. Кой малък бизнес може да следи толкова много правила? И кой счетоводител
за счетоводството, което той получава като сума, е длъжен да го прави. Да, той може да го направи. В тази връзка всеки, който желае, може да се включи в обучението, което започва от до година и ще бъде финансови аспекти на предприемачеството и какво означава да бъда собственик на фирма, какви задължения им, какви права имат. Тоест финансово предприемачество за микро и малкия бизнес. Тоест абсолютно задължителният минимум от знания, който трябва всеки собственик да има, за да стартира бизнес, за да няма изненади при проверки, за да няма излишни главоболия, за да няма проблемите, които би имал и би се спестил, ако знае какво и как може да прави и то превентивно. Връщаме се сега на бюджета. Аз съм Ева Марчева. Обръщам внимание, последвайте ме. Последвайте ме в TikTok и в Facebook. Аз съм експерт, консултант с счетоводна кантора от повече от 20 години. Фирмата ми вече става на 20 години след броени дни. Изключително съм щастлива и горда от това. Така че, уважаеми дами и господа, властимащи, как според вас с 3% брутен ръст на брутния вътрешен продукт, вие ще получите 35% увеличение от ДДС в 2026 година. Вие не са ли мислите, че сме толкова икономически неграмотни? Тези, които реално създаваме икономиката на България. Нямам нищо против. Във всяка една сфера има мислещи хора. Аз лично смятам, че в сферата на НАП, в Министерство на финансите, във всички области има мислещи, адекватни и умни хора. За съжаление, най-много работещите в държавната сфера, които са малките колелца, тя ги оставихте недооценени и незаплатени. Заплатихте силовите структури на България, защото България не е само за жандармерия и полиция. Има достатъчно други. Какво стана с лекарите? Нямате пари за лекари, но имате 1 милиард за детска болница. Нямам нищо против. Но моето дете също има нужда от това. Но 1 милиард не е реалистична цифра. Съжалявам. При изчисление от 300 милиона, до 300 милиона и то с оборудването. Сега само за строителството има заявени 1 милиард за 2026 и 2027, заложени в 2026. Ами, извинявайте, това е позор. Това е пладнешки обир. За мен само по тази линия прокуратурата трябва да се самосезира. Още повече, как искате да има адекватен бизнес в България, след като цените, които използвате за обществените поръчки, са 3-4 пъти надути и увеличени? Няма как да увеличиш данък дивиденд. Българите не се заблуждайте, не протестират за данък дивиденд. Колко собственици има в България? Реално погледното, микро и малкия бизнес почти не разпределя данък дивиденд. Дивидендите са на друго място. И част от тези дивиденти, те по принцип излизат извън България. Те дори не остават в страната. Затова ви питам, на база на какво вие решихте, че ще увеличите данък дивиденд, от който увеличението от данък дивиденд на годишна база за 2023 и 2024, ако ги вземем за база, разликата е 60-80 милиона. На фона на милиардите, които ви очаквате като приходи, които трябва да покрият плащанията на социалната система и на силовите министерства, защото основното увеличение е там, аз не виждам как това ще се случи. Това е част 2, която беше по-скоро лирично отклонение и лек анализ на разходите. Ще има и част 3 след малко. Очаквам да се включат. Поканена съм и на срещата в Министерство на финансите. Няма как да дойда, защото имам друг ангажимент и детето ми се наложи да остане вкъщи. Затова последвайте ме. Аз съм Ева Марчева, икономически консултант. Благодаря ви.